Здравейте, как се казвате? Здравейте, аз съм Поликсения Христова Динкова. От София ли сте? Не, от Троян съм. За първи път ли идвате в Дорис Клиникс? Днес идвам за трети път. Всъщност научих от една рехабилитаторка в Стрелча, когато бях там на санаториум. Тя ми даде телефона, обадих се есента и съм доволна от първата процедура. Не беше болезнена, така както ми обясниха, така се и случиха нещата. Веднага се записах след процедурата за втори път. Идвах на преглед и ми предложи на другия крак следващия път. Имахте голяма разширена вена или Да, по-малко? много голяма и то с години. Полагам усилия, ходила съм и на съдови хирурзи и изследвания с доплер, всичко, обаче няма промяна. Нямаше промяна, докато тази жена просто ми каза, и аз като ходя на санаториум, всъщност те не ми предписват процедури, които са свързани с вените, защото се страхуват. Изчезна вената с тези Да, две изчезна, склерата. има малко пигментация, но предния път казаха, че след 7-8 месеца би трябвало, т.е. те са минали 6. Дълго време ли имахте проблем с тази вена? От години, може би, да ни кажа 10, ама 7-8 години, да. И добре, че чух за това нещо. Даже ми казаха, ще ме благославят и че сте се записали просто. Нали? Много бяха доволни тези, които са идвали. И аз за това реших. И вие сте доволни? Да.